Как постигнах този блясък? Сега ще ви разкажа. Тайната е тази ламинираща преса за коса Advance Therapy инфраред система. Това е сензация в света на професионалните преси за терапии. Да, точно така, професионалните преси. Благодарение на инфрачервените електромагнитни вълни, пресата работи директно в сърцевината на косама, загрявайки го отвътре навън по щадящ начин. Резултатът – максимална грижа, дори с 30% по-нисък нагряващ ефект. Температурният диапазон от 130 до 230 градуса защитава косата ви, като не нанася трайни щети, за разлика от конвенционалните нагреватели. Пресата запечатва кутикула на косама и запазва естествената му хидратация, което води до блясък и мекота, които наистина са вау. Косата ми е брутално мека и лека, точно като след посещение в фризьорски салон. Ефективността й е толкова висока, че стайлингът, който се постига, издържа между 2 и 4 дни при правилно използване. Следващите дни в сторите ще тестваме точно това, както и къдрене, защото формата на пресата е идеална и за това. Вече мога да се наслаждавам и вкъщи на професионално оформяне на косата с ламинираща преса Advance с инфраред лъчи.